Нелошо подаване. Менокок с глава. 1-0 за ЦСКА. Къде тръгва движението на Менокок? Във всеки един момент Йордан Йорданов бе достатъчно близко до него. Само че не успя категорично да направи достатъчно, за да спре набралия скорост Менокок. Подаването на Федерико Варела също си заслужаваше. Отлична комбинация от статично положение, която той ще подава. Към близката града е паса. Радослав Терзиев от игра, след това обаче топката не беше отразена от никой от другите бранители. Славата ръка. И пак Мазико. Федерико Варела вече успява да се справи с двама противникови футболисти. Технично изпълнение след това на Федерико Варела. Спасяване на Макинджиев, маркиран в неуспешно подаване, само че много бързо той си върна притежанието на топката. Изстрел след това на Тибо Вион. 2-0 за ЦСКА в 36-та минута. Тибо Вион. Още веднъж от много солидна дистанция успя Тибо Вион да отправи изстрела. Да, рикошет имаше, това затрудни допълнително Благой Макинджиев в гърба на капитана на гостите Иван Михов, рикошира топката.